Какво ти е мнението за онлайн запознанствата? Не ги одобрявам. Не съм го правил и не смятам да го правя в бъдеще. Виж, моето мнение е, че е абсолютно нормално. В днешно време всички сме онлайн, така че да. Бих казала, че съм по-скептична и по-скоро традиционните методи, въпреки че много мои приятели познати са се запознали с хора в виртуалните пространства. Добре, а вие имали ли сте отношения с човек, който сте се запознали онлайн? Аз ми излизала един път на среща, обаче не ми провървя по този начин. Но като цяло аз имам приятели лично, които вече са женени. Да, но да кажем, че беше в Фейсбук, където малко или много е по-близко до, примерно, не е анонимен Tinder сайт, да кажем. Добре, а ти? Нямам такъв спомен. Или много удобно няма пред мен. Смяташ ли, че още хората лъжат онлайн или вече това не е модерно и са поспрели малко? Лъжат, но не лъжат толкова за години. По-скоро пишат, че са лайф коучове, докато са, не знам, безработни и пускат съвети в Трец. Аз съм лайф коуч. Даваме ти едно бижу от нас. Да си го носиш. Да, разбира се, те заповядай. Hint taken.